Господин Борисов, няколко аспекта от въпроса желая да се отговоря на тях. Първо, няколко категории хора. Високо квалифицирани студенти, български в чужбина, високо платени. Другата категория хора са работническата класа, хората, които се трудят за почти минимално заплащане. И относно сирийските бежанци в България. Първо, за първите две групи хора, българите в чужбина, какво се прави тези българи, младите хора специално, ние сме бъдещето на България, и не само на България, на Европа, на света, тези хора евентуално да се завърнат в България и децата им да израснат там. Моето семейство живее повече от 20 години в чужбина, в Гърция, в Германия, аз лично съм дошъл тук. Не желаят да живеят живота си в чужбина, говорейки друг език, бъдейки чужденец, колкото и високо квалифициран да съм и високо платен. В един момент парите не са толкова важни, защото в чужбина всеки интелигентен, можещ човек постига едно ниво, в което вече парите нямат значение. Иска да се чувства по-удобно в родината си. Какво правите? Правите тези хора да се върнат в България и относно бежанците, защо не се използва този ресурс, да се създаде работа в земеделието и така нататък? България се обезлюдява, поколения се загубват. Първо не знаят езика, второ имат съвсем различни професии. Интеграционни програми да се създадат. Правят се, разбира се. Те не могат да станат за един месец. Работи ли микрофон? Ма няма, това беше Бих искала да попитам, известно ли е, че на един математически модул, в който ако една държава няма 2.11 или 2,11 раждаемост, тази нация загива. В момента всеки знае, че когато падне раждаемостта на 1,9 вече е необратима, а България е под 1,3, което значи, че следващите 80 години няма да има българи. Ние сме буквално асимилирани. В момента, се носи слухове и много интелигенцията в България твърди, че ние сме само на Турция, защото конституционно, според член 11, България не може да има партия, която да е на база на религия или етническа принадлежност, а ние имаме БСП. Освен това, просто е трагична ситуацията. Ние изчезваме. В същото време е разпространено, че само 3% от имигрантите са всъщност сирийски бежанци. Останалото са хора, които назуват с цел не да бъдат интегрирани, а да интегрират нас. Освен това, ние тук, българите, наистина инвестираме на страната си, опитваме да разберем какво ли не, защото ние не е родна. Ние се осигуряваме, не знам какво е състоянието на българското медицинска система, да, защото ние имаме осигуровки и медицински карти, които можем да ползваме в цяла Европа навсякъде, но в България не можем да ползваме. България трябва да плаща. А ние практически частните си и трябва да плащаме всеки път, когато се приберем, въпреки че тук нашите осигуровки са много по-големи, отколкото в България. Това е за България. Какво се прави за преодоляване на демографската криза и не ми отговорихте на първите два въпроса, как да върнем българите в България? Да правим всичко възможно и очакваме младите хора да правят децата. Как, господин Борисов, как да оставя децата си да израснат в България, която е разпиляна и разпокъсана, и какво бъдеще ще имат те там? Как да не е вярно? Ние сме пример за това. Защо съм аз тук, а не в България? Толкова години. Къде? Какво да правя? За връщане на българите в България. Каква програма има? Има ли програма за стартап, както има тук? От нулата. Не, няма. Някакви програми, които да насърчат българите, които се връщат.
Няма да работиш. Знаете ли, в Европейския парламент има една идея да се въведе единна минимална, не единна, не знам дали единна е правилната дума, но заплата, която да е единна заплата за целия Европейски съюз. Минимална заплата. Подкрепите ли тази идея? Примерно, да кажем някаква сума, условно казвам, която е 500 евро, за рамките на цяла Европа. Подкрепите ли Трябва тази да идея? държат бюджетите на това. Икономиката трябва да е такава, че да може да... Ако това се реализира, тези 2 милиона българи, които са в чужбина, ще се върнат в голяма степен. Да, но други трябва да ги изработят Ами като се конфискуват тия милионери, милиардери, дето им даваха жилищата. Добре, ще мина от тук, ако има други въпроси към колегите да ги разискват. Въпросът за славите и Има